Това, което може да извлечем от днешната дискусия е, че дългосрочната индустриална политика трябва да бъде базирана на развитието на конкурентните предимства на европейската икономика. А именно ключовите активи. Добрата физическа и цифрова инфраструктура, уменията на работната сила, иновационния потенциал на европейците, доброто функциониране на пазарите, предвидимата регулаторна рамка, както и ефективното управление. От решаващо значение също да развиваме потенциала си за иновации и да го превърнем в пазарен продукт –